Отвъд телата, тревите и росата, отвъд огледалата, блика мощен изворът на светлината. И стигаш там не с сила, усилия и спазване на правилата, а с лекотата, която дава само свободата. Свободата да опитвам, без страх, че ще сгреша. Свободата да избирам какво градя и какво руша. Свобода да проявявам, свобода да замълча. Свобода истинна и жива, дадена ни с дъх духа. Не чрез сила, ни чрез крепост, но чрез духът ми, говори Господ Саваот.